Здравейте хора, някакъв на клип на Clash of Clans. Така, щом се апдейтна елексир колектора, реших пак да снимам. Така, ако не ви харесва това копче, дето не сложих да се мърда, пишете в коментарите, ще го махна. Така, слагаме и това се апдейта. Добре. Така. Барберия. Така. Чакаме да се апдейтна елексир колектора. Да, сега чакаме. Така, елексир колектора е готов. Мисля го сториджа да направя. Много време, ай. Така, 3. Добре, още малко. Айде. Така. Допавяме. Така, сега свършваме. Не. За сега не играят много хора. Добре, заради това ще явим нещо ново. Какво трябва да е това? О, някакъв бонус. Веднага нападнах по някакъв случай. Бика така. Майко, мамата. Да, бихме. По странен начин. Бихме го. Като създам клан, ако искате в коментарите, ще ви напиша как се казва. Като си го направя, естествено 40 000 пари, едва ли ще ви събера бързо. Толкова не ми дава да събира, само 2 видео. Надеем, че така. Как ми е познал? Добре хора, това ще бъде за този епизод на Clash of Clans. До другия епизод. Това беше от мен и Мастер Беги. Чао!